На мемета няма смисъл човек да се сърди. И аз съм правил мемета. Това е хумор и сатира и е полезно и е забавно. Къде е моралът на ППДБ? Мантрата на ППДБ. Ние то, дето вие ме задавате същия въпрос, който плямпат пепетата. То се отнася до ППДБ, те като опозиция. Атаките на ППДБ са основно върху ДПС и като ще говорим за бюджет, безотговорност и малумия на Продължаваме промяната. Ами, че това е благодарение на Продължаваме промяната. Когато бюджетът беше провален от Продължаваме промяната, оттам нататък смея да твърдя, че Продължаваме промяната излъгаха и подведоха тези хора на площада. Въпросът е, че опозицията в лицето на ППДБ, която докарат тези социални разходи, няма моралното право да говори срещу разходи. Заради отговорността, Продължаваме промяната, не трябваше да атакуват този бюджет. Моя любима, това е любима тема на журналистите, не е моя. И любима тема на ППДБ. ППДБ имаха една жалка такава декларация за санитарен кордон. Оглупях леко. Извиняйте, но това си е наистина за психиатър.